Здравейте хора, това е информативен клип, в който ще ви кажа, че след една или може би 2 седмици ще имам Фейсбук за феновете. Аз естествено ще направя видео, в което ще ви кажа за Фейсбука ми. Той ще се казва естествено символа. Там ще ви питам, там ще ви казвам да задавате предизвикателства за някои клипове. Ще видите и първото предизвикателство. Като направя Фейсбука, ще кача снимка, която ще покаже кое ще е първото предизвикателство, което ще направя след новия Фейсбук. Това ще бъде с братовчетка ми. Тя пожела да участва в снимането на този клип. Затова очаквайте клип, в който ще съобщя за новият ми Фейсбук, за фенове, личната ми страница. Все още няма да разберете. Само приятели, които познавам, ми я знаят. Това беше от мен. Малко кратко видео, но няма какво да говоря повече. Също така ще направя и скайп за фенове също. След, може би, 1 година и половина може да очаквате и фен тениски. Когато събера повече абонати към 1000, може да направя фен среща в София. Това беше от мен и чао!